според нея е много и някакви милиони си сипвали за рязане на клони и боя. Да, те не се правят, ако не се правят адекватно, значи 1 милиард на година грубо за предния период, да кажем. За май са 2. 4 милиарда са 5 години. За 5 години са изхарчени от 2019 до 2024, така че, нали, да, може би излизат от сметка на смятка бързо, но това, което знам аз е, че ако не го правиш логично, последователно на местата, където трябва, ако тези кръпки не са, да кажем, когато се правят кръпки, направени с еднакъв вид смес, а настилката е супер възнородна, тя файда, че се преработи. Добре. Много ти благодарим за този разговор и да поздравим баба ти накрая. Коя баба останала до края? Софията се чувства. Баба, здравей. Софи. Баба Софи, поздравяваме те. Тя ни е зрителка, така че да гледа мило. Как се казва, освен че Баба на София, баба София. София коя? Ти знаеш как ще не знаеш баба? Не, замислих за момент, защото все пак сме с различни фамилии и София Станчева. Госпожо Станчева, благодарим, че гледате. Баба Софи, да. Благодарим ви. Страхотна внучка имате. Продължаваме с коментара Само след да малко. пускате насмешки на момиченцето. Или ти се харесайте, споделете. Невероятно съществува благодарение на подкрепата от зрителите си. Ако искате да сте един от тях, намерете своя начин в Patreon, YouTube, PayPal и Stripe. А ние благодарим на нашата общност. Продължаваме с коментарната част след разговора, който проведохме с Мило Чекова от Капитал за пътищата. Кой е Велико Желев, кой е Иван Милев, всъщност второто е по-актуално в момента. Да, ние така започнахме, то ще стане традиция с тия екстра интервюта, защото ние всъщност, освен с Мила, направихме още едно интервю седмично. Там пък от едната страна са пътищата, от другата страна са нелегалните пътища, по-известни като контрабанда. Наркотици, цигари и други. И нали, въобще за пътища си говорим в този епизод. За инфраструктура. В различен смисъл. Абсолютно да. В началото този път решихме да обърнем внимание на коментарите, защото наистина сме благодарни и четем това, което ни пишете. Колегите ще изкарат части от това. Ето пътища. Защо се говори само за магистрали и първокласни пътища? В първокласни пътища, които са свръзка по вътрешни малки градове, нито дума. Тук, честно, не съм се опитвала аз да изкарам първо този коментар, защото колегите ни слушат, виж как да, ни слушат. но понеже става въпрос за Панагюрище, нали, аз да не вляза в конфликт на интереси, но този път е ужасен. Да, дълъг София Вакарел, Белица, Панагюрище. Така, че... дупка до дупка, жената е абсолютно права. Признавам си и аз минавам по този път, но не това ми беше идеята първо с този коментар. Никой няма Така се се сети, случи. че си Панагюрище. Аз да си кажа. Има ли дупки по този път? Но, Иначе за какво обясняваш, що си го извадил? дайте още Минаваш оттам, знаеш, че има дупки. между Търново и Горна Оряховица има един път завой до завой, на който сложиха асфалт с подобрено сцепление. Явор Божанков се бори, но не за него ми е думата. Ами да, разлика има осезаем. В прохода през Котел има едно изтъркване по завоите, което също подобрява сцеплението. Има голямо значение. Тол системата трябва да засича скорост и по първокласните пътища и глобите да се събират веднага. Трагедия на строителя Борисов. Има ли поне един строителен обект, който може да докаже, че е направен по стандарт и качествено? И още от коментарите, как така всичко се вижда и всичко се знае и никой не съдят и никой не свалят от поста. Мима Георгиева 287 и на нея няколко човека са и отговорили на риторичния въпрос. Даниела Силберлинг 4794 и е отговорила, защото всички са в играта. Чороли Фен, как така не сме на улиците без да някаква партия и така народно, като в Сърбия се чуди този наш зрител. Димитър Георгиев 5360 също отговаря, аз съм от Добрич, какво правя на улицата, давайте столица, казвам го без ирония, да се случи нещо от към вас идва примерът. След малко ще стане дума и за протестите, защото много станаха протестите, които се случват и начина по който се отразяват също така прави впечатление. Да, това много прави впечатление. Ще и обърнем винаги, внимание на тях. да, и значи много за самите протести, но да, всъщност обръщаме внимание на коментарите, ние четем коментарите и не само в YouTube, четем всички коментари в Patreon. Благодарим на всички от вас, които всъщност си дават от времето, за да напишат някой ред, да покажат, че темите, които ние засягаме и вълнуват. Наистина благодарим. Рязко сменяме темата, защото Излитаме. излитаме, защото това ни беше посочено от една от големите телевизии.
космонавтка е на Безос, бъдещата жена. Всичко И корабът е изглежда много доста. интересен, с приятна Летателния форма. апарат. Да, да, много така. Ама дай да я видим излетяла. Тая Ракетата ли? ракета. А, Има я на снимка. Да, колегите ги помолих да я извадят допълнително ракетата като отделна снимка, но тя и тук си се вижда. Да, ракетата, която е зад тях, която... Аз друга такава ракета с такава форма. Ами, Не, че колеги, съм- дайте да я видим, защото в момента се виждаме ние, а не сме ракетата. Това е ракета. Децата ще трябва да почнат да рисуват по различен начин ракети вече. Те и сега ги рисуват така, обаче отдолу пишат друго. Така че... Това е. Но и нашия премиер и той излетя. Тук рязко сменя, защото ще продължа с сравненията, което не е добре. За в ефир. Ама тия кацнаха. Дали все пак да кажем, излетяха момичетата, пратиха ги мъжете им на разходка с този уред и ги върнаха. Отчупи се горната част, да се не слязоха. Защото, че са живи и здрави всички, колкото са Изгри. излетели, толкова са се прибрали, включително и ракетката, нали? Тя не се е нещо повредила. Тази горната част ги докара. Сега с другото какво става, не мога да кажа, но си се върнаха с грим и прическа пак. Всичко е наред. И с каквото има там като подобрение, и то си беше на мястото. Така, значи след тази ракета, Друга ракета. отиваме на самолет. Да, до Дортмунд. Това излезе днес в Медиапул за Борисов, който си е платил частен самолет за среща с Райнметал в Дортмунд. Райнметал, това е Той преди няколко седмици се среща с тях в България да оговаря оръжейната индустрия. Да, това е най-голямото предприятие немско за производство на оръжие. Борисов, който е обикновен депутат, без никакво влияние върху кабинета, си е платил самолет, за да отиде до Райнметал. Следващия слайд, колеги, има малко повече информация и от прес-центъра на ГЕРБ, където казват, че той е пътувал с чартерен полет, не от германска компания, но пътуването е за собствена сметка, заявиха от прес-центъра на ГЕРБ, като по случайно съвпадение, както отбелязват и от Медиапул, по същото време в Дортмунд се играе матч
се върна днес специално за вота. Със специално поздравление за празника. Да чуем поздравлението за празника, ако искаш. За Великден. Добре. Великден за мен е най-светлия празник. Защото нашия Господ са го мъчили по най-отвратителния начин. Тръни му забиване в главата, пирони в ръцете, вързали го на дървото на кръста да го носи. И когато всички се отрекли от него, всички, веднъж даже накарал неверни кожи. Това е много дупки. Не вярвал. Пирони. Добре, избери си една. Мушни си пръста. Че не има. Само в една. Аз няма да ме мушиш да ме. Само да те. Next. Най-отвратителният начин. Тръни му забивали в главата, пирони в ръцете, вързали го на дървото на кръста да го носи. И когато всички се отрекли от него, всички, даже накарал неверни кожи. Това е много дупки. Не вярвам на пирони. Добре, избери си една. Мушни си пръста, да ви че не има. Само в една, няма да ме мушиш да ми цялото тяло. Някакси това е толкова валидно и за нашите нрави. Че аз този празник ми е някакси най-хубавото, което може да се случи. Бог Борисов се преживява като Исус Христос. Аз нищо не разбрах. Като жертва. Нищо не разбрах. И освен, че се изживява като жертва, се изживява и като Исус Христос, който е възкръснал. И нищо, че има и Тома неверни, не знам той кого визира в собствения му прочит, който ма неверни, който не може да повярва, че е възкръснал, но той вярва, а и имало достатъчно поводи да знае, че дали беше наричан Тефлонов, вярва, че просто при него няма как да мине без възкресение. Малко страшно ми звучи. Кое? Е, така като ми го казваш с възкресението. Той вече е възкръсвал. въоръжени сили и българските въоръжени сили да продължат в този дух да сътрудничат тук, в България. Майор Ройко, аз съм много любопитен как точно на вас ви се падна да докарате F-16 за България. Това е вид специален процес. Има ескадрила в Съединените щати, чиято работа е да помогнат за доставката на F-16 на България, както и на другите чуждестранни партньори. Имах щастието да ме попитат дали бих искал да помогна за доставката на първия F-16 за България. Очевидно се съгласих с това, така че ми беше дадена възможност да летя с първия F-16 до България, да го доставя и това беше прекрасно изживяване. Единственият проблем, който имах, F-16 има версия с две места, че предната седалка не може да се разтяга, когато има седалка зад нея. Така че единственият проблем, който бих казал, беше личният ми комфорт за толкова дълъг полет. Аз съм по-едър човек, така че лично за мен беше малко малък, но всеки човек е различен. Видяхте се при идването с българския премиер Росен Желязков. Какво се случи, че
после, че се чувствал като след среща с едно като от филма Топ Гън. Да, имах удоволствието да се срещна с министър-председателя, когато доставих първия самолет. И след като кацнах и излязох от самолета, все още бях облечен в моята пилотска екипировка. Имаме сигурно на снимка, която обикаля медиите, на която съм облечен в цялата ми екипировка. И така, когато срещнах министър-председателя за първ път, смятам, че точното му думи бяха: "О, изглеждаш така, сякаш току-що си излязъл от Топ Гън." Това мисля, че имаше предвид. Вероятно го е вдъхновило да каже тези думи. Любопитен съм на вас, вероятно не ви се е налагало да преминавате от една летателна платформа към друга, но какво ще кажете на пилотите за начина на мислене тук в България? Защото премиера отново каза, че това е голяма промяна. Това трябва да е и промяна в съзнанието на хората. Как ще стане? Как по-лесно може да се преодолее тази промяна на мисленето? Може би най-добрият начин да отговоря на този въпрос е просто свързаните с усвояването на тази нова техника да се посветят на пълното интегриране на F-16. Цялото обучение, поддръжка и логистика, които идват с новата платформа, като тази да стане част наистина от българските въоръжени сили. Знам, че американските военно-въздушни сили и правителството на САЩ са нетърпеливи да продължим да работим с нашата страна партньор България и да засилим нашето стратегическо партньорство. Следващия въпрос може би ще прозвучи малко странен, но майор Джейсън Ройко, вие не сте ли поне малко любопитен да летите или може би само да се качите на един МиГ-29? Знам, че вероятно няма да можете, защото сте обучен за F-16, но не сте ли поне малко любопитен като военен пилот? Разбира се, че съм. Аз съм воен пилот и разбира се обичам авиацията, така че няма значение какъв е самолетът. Знаете ли, винаги ще бъда любопитен и развълнуван да летя, независимо дали ще пилотирам самият самолет и дори ще летя на самолет. Така че, разбира се, виждайки МиГ-29 да летят, да маневрират по пистата, любопитен съм за МиГ-29, защото авиацията е страна за мен. Какво е най-важното, което българските пилоти трябва да научат за този самолет F-16? Знаете, изпитването на F-16 от българските военно-въздушни сили драматично преминават от една платформа към друга. В продължение на няколко десетилетия са летели на МиГ-29 и от тук нататък на F-16. Това е най-важното, най-трудното, най-предизвикателното нещо. Може би най-трудното и най-предизвикателното нещо, което наричаме, но конкретно за пилотите на F-16 е просто количеството информация, която пилотът трябва да обработи и да вземе решение докато лети в свръхзвуков изтребител. Има много информация, която се показва във всеки един момент и когато пътувате с 500 възела, 1000 фута или метра над земята, трябва да вземете тези решения много бързо. Но от това, което вече видях и работех с българските пилоти на F-16, въз основа на обучението, което получиха, вече видях големи крачки, които те са направили в подобряването на уменията си. Всеки път, когато излиташ, всеки път, когато тренираш, ставаш все по-добър и по-добър, точно както всеки друг спорт или дейност, която правиш. Казвате тренировка, тренировка, тренировка ще е ключа. Като пилот на изтребител мога да ви уверя, че ние никога не спираме да тренираме. Всеки полет винаги се стремим да се подобряваме и да ставаме по-добри. Важно е както всяка друга машина или колата ви. Ако го оставите да престои твърде дълго на едно място, тогава знаете, че не работи добре. И с пилотите е същото. Колкото повече можете да летите и колкото повече можете да тренирате, толкова по-добър сте. Така е поне за мен. Колкото повече летя, толкова по-добър пилот изтребител ставам. Какво предстои на българските пилоти от тук нататък в България? Следващото нещо, което ще получим, останалата част от самолетите F-16 Block 70, ще ги включим в българските военно-въздушни сили. И знаете ли, за мен лично е чест да бъда тук в България и да подкрепям обучението и полетите на българските пилоти с новия F-16. 6 май, празника на българската армия, какво ще кажете на бъдещите си колеги? Бих им пожелал всичко хубаво. Очаквам с нетърпение да видя парада, тъй като не съм виждал парад преди. Това каза в интервю за Добромир Видев, пилота, който докара първия F-16 от Съединените щати, който обаче предизвика много политически напрежение и размяна на реплики. Какви бяха те, ще ги чуете след малко.
журналистите и последвалия отговор не защото има проблеми, доведе до сътресения между институциите и обяснения от висшите военни. И така, как започна всичко? С едно изявление на Бойко Борисов без въпрос. Последва отговор на шефа на ВВС генерал Николай Русев, чието освобождаване поиска Борисов. Имаше коментар на президента Румен Радев, на военния министър Атанас Запрянов и на вице-президента Илияна Йотова. Какво се случва около F-16? Чуйте. Бил казал, че F-16 под сурдинка подшушнал на журналистите, които са с него, че бил развален F-16 и не лети, да питат Запрянов. Питали се го. И аз знаете ли как на Запрянов? Още днес приятеля, личния шеф на ВВС, на Румен Радев да бъде уволнен. Ако е вярно, така е подшушнал президента Радев на вашите колеги. Незабавно да бъде уволнен. Как ще вземе трошен самолет за $100 милиона? Ако е вярно, веднага да си заминава. Не Запрянов да отговаря. Командира на ВВС. Разбрахте ли ми добре? След кацането на самолета е констатирано отклонение в работа на една от системите, което не значи, че самолетът е счупен. Докато самолета се приема в техническата си част, това отклонение ще бъде вкарано в нормите, така че да бъде изпълнено нормално при летателното приемане на самолета на по-късен етап. Искам да е ясно, че допълнителен риск за летците, за инженерно-техническия състав и за новата авиационна техника аз няма да приема. Самолетът ще лети тогава, когато сме готови да го пуснем в поле. Това отнема време, все пак това е авиационна техника на велосипед. Докато се усвоява F-16, също искам да е ясно, че ние ще носим военното дежурство с МиГ-29. Платихме скъпо, чакахме дълго, ще го поддържаме много трудно и скъпо. Но такъв беше изборът на господин Борисов в 2019 година. И вместо днес да си измива ръцете с съдите и с ръководството на Министерството на отбраната, които всеки ден работят и се чудят как да компенсират политическото безхаберие и недомислици, по-добре да развърши повече мисията и неговото правителство да осигури средства, така че този иначе чудесен като бойни качества самолет да може да бъде поддържан в оперативна готовност и да лети. Но това ще бъде голямо предизвикателство. За съжаление, това започна от най-високо ниво в държавата, от президента Радев, неговите съветници, политически лидери на други политически сили. Неправилно се интерпретира, че българските техници работят по техническата дефектация на самолета или тестване. Няма нищо подобно. Има американски пилоти тук, има техници от Lockheed Martin, които ще стоят 3 години, има техници от ВВС на САЩ, които ще стоят минимум 1 година. Процесът на сдаване на самолета се извършва съвместно от американските специалисти на българските. Затова са абсурдни твърденията, че нашия технически или летателен състав е направил каквото и да е грешно, за да доведе до нарушение на параметрите на функциониране на тази система. Проблема не е софтуерен, за което се говори, не е източен никакъв софтуер, ние няма достъп до него, проблема е хардуер. Много скоро ще бъде отстранен, защото това, което ни трябва, ще бъде доставено в Съединените щати. То е платено и го очакваме. Когато става въпроса за българската авиация, вярвам на президента и на генерала от военно-въздушните ни сили Румен Радев. Мислите ли, че наистина има проблем? Не мога да кажа. Това ще го кажат експертите и надявам се да го знае и българското общество, защото спекулациите, които се появиха в всички посоки, не ми правят чест. Аз лично смятам, че това е въпрос на национална сигурност и струва ми се, че не стоим твърде несериозно и пред нашите партньори, не само европейски, но и затоплянски. Само до един F-16 ли се свежда разговора за българската армия? Очаквайте разговор след новините с Димитър Ставрев. Той е военен експерт, авиационен журналист от списание Криле. Левзеята на професор Йордан Янкулов е билков продукт, научно създаден и категоризиран от Министерството на народното здраве още през 1964 година. Левзеята на професор Янкулов е подходяща за възстановяване на хора, преминали през тежки терапии и заболявания, както и при изтощен организъм, отпадналост и липса на енергия. Това е левзеята на професор Янкулов. Предлага се във всички аптеки в страната. Египет. Там, откъдето цивилизацията започна. Кайро, Гиза, Александрия, Луксор, Асуан, Абу Симбел, Хургада и Червено море. Това е Египет. Истински рай за екскурзии и почивки. Резервирайте свои
своята почивка сега в bohemia.bg или в офисите на туристическа агенция Bohemia. Чухте ли новината за Елумис ОД? Каква новина? Елумис ОД е с нова, по-изгодна цена. Получаваш чисти полета от житни и широколистни плевели в царевица. А справя ли се с балур? Да, с балур, лобода, паламида и други. Елумис е в уникална ОД формулация за бърз ефект и категоричен контрол. Идеално! С Елумис ще контролирам плевелите и ще намаля разходите. Точно така. Елумис ОД на по-добра цена. От Синджента. Пролетен полъх в концерта на симфоничния оркестър на БНР на 9 май от 19 часа в зала България. Солист ще бъде Маргарита Калчева, дългогодишен водач на групата на контрабасите в състава, която ще изпълни концерт за контрабас от Емил Табаков. Още в програмата симфоничната поема «Веселите шеги на Тил Ойленшпигел» от Рихард Штраус и «Пролетно таинство» от Игор Стравински, диригент Константин Илиевски. Билети в рекламно-информационния център на радиото, на касата в залата